Хей, Хаус! Аз съм Емиейо! Строителна споруха! Може би се питате и защо по дяволите изглеждам така. Ами защото все още не съм се гримирала, а както знаете, пуснах в Инстаграм въпрос дали искате следващият ми видеоклип да бъде мейкъп туториал. Е, сами си го пожелахте. Внимавай какво си пожелаваш, са казали умните хора. Ще започнем с прибирането на косата, защото най-вероятно ще я омажа. И поставянето на основа за грим. Накъде без нея? Следващата стъпка от моята рутина е поставянето на фондютен. Слагаме много малко, защото искаме да бъде естествен гримът. Така като нанасянето на боя върху отървана врата. Аз така го разбирам. Супер естествено. Толкова ми е свежа кожата. Усещаме как диша. Все едно току-що съм се събудила. След като разнесем хубаво фондютена, идва ред и на коректора. За тази цел аз използвам моите любими помагачи, а именно тези приставки, които струват много пари. Не мога да ви кажа коя марка са. Поставям ги ето така на лицето. Слагаме съвсем леко по-светъл нюанс от фондютена. В триъгълника, който се получава. Малко на брадата, между веждите, по средата на носа и отгоре на джучката. Ето, виждате колко плавно и деликатно се сливат цветовете. Ето, сега можете да видите, всъщност то почти няма фондютен по тиксото. След като сме разнесли хубаво коректора, преминаваме към следващата стъпка, а именно контур. За тази цел отново използвам от същата марка ограничители, които ще нанесем този път от долната страна, там където ще ни бъде контурът. След като сме ги поставили много небрежно, започваме да контурираме с една много моя любима палитра, но няма да ви покажа коя е, защото не е спонсорирано това видео. Можеше. Винаги броя пътите, в които топвам четката в палитрата, за да са еднакви двете страни. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... 120 пъти потопено в палитрата. След което много нежно слагаме там, където е горната част на шаблона. Ето така. Малко като кир може да ви се стори в... На пръв поглед, но не му обръщайте внимание, само така изглежда. Казах, може да ви се стори като кир, но не е. Слагам отгоре срещу началото. Много небрежно. И ето тук отдолу, за да изравним тенът. Виждате, няма почти никакъв фондютен по тях, защото фондютен е много мек, много флъфи и попива идеално в кожата. Виждате колко нежно приливат цветовете от млечно бяло към цвят какао. Хубаво е да сложите малко и на ухото. Леко размазваме, блендираме. Ето така, за да могат скулите хубаво да изпъкнат от горната част. Най-важната стъпка от моето контуриране е носът ми, защото имам комплекс, че е голям. За тази цел отново ще използвам специалните шаблони. Секунда, ще ви покажа. Взимаме малко по-тънък шаблон, който поставяме тук отгоре на върхът на носа. Ето така трябва да се получи. Ако не залепне хубаво, не си въобразявайте, не от фондютена, защото той е страхотен. Взимам четката за контуриране на нос, която е ето тази, номер 369, от палитрата на Джейсон Деруло. По този начин, светлосенките ще правят иллюзията, че носът ви е много по-малък, отколкото е в действителност. След като го махнем, ето го ефект. Няма гърбица, всичко е натурел.
Следващата стъпка, която много обичам, това е пудрата. Нанасям ето тук, отгоре, ще го бейкна, ще го запека. Ще го запека, както и на по-светлите части от лицето. Още един хак, дами и господа. В медиксът ми има ракия и е уникално за чистане на прозорци. Верно, може да се напиеш от изпаренията, но пък сега ще видите резултата. След като сме бейкнали светлите части на лицето, ето може да видите колко по-малко ми станаха. Премахваме пудрата. Ще продължим с сенките за очи. За тази цел имам отново шаблони, които обожавам да използвам. Специално тези за сенките на очи се казват класически eyeshadow. Ето така трябва да се постави. Ето така. След като сме сложили шаблона, започваме да се боядисваме. Аз избирам четка 3 от гамата с четки на Jason Derulo. И понеже искаме да стане много естествено, ще използваме тъмносин, смесено с черен цвят, за върхът на окото. И ставаме като котка. За останалата част от окото смятам да използвам тюркуаз. Леле, тези шаблони са брутални, ме човек! Искам да ви кажа, че не очаквах такъв резултат и съм много очарована. Мисля, че ще ги използвам и за напред. Ето така, ако го направя. Тази част на окото ще я направя с тюркуазеното. Отново махаме. И виждате колко лек и ежедневен грим имаме на очите. За очната линия отново ще използвам страхотни шаблони, които са на марка. Следващата стъпка е вежите. Ето това е нашия шаблон за вежди. И да видим резултата. Ще ви покажа още един вариант, който е малко по-дълготраен и държи около седмица. Ето я и моята тайна. Този продукт се нанася на принципът на черната маска, която се отлепя, която е срещу черни точки. Нанасяме го. Виждате, че цветът е точно такъв, какъвто е косата. Той ще стои много естествено. След като го нанесем и получим алергична реакция, изчакваме да изсъхне, отлепиме и ще видим какъв ще бъде резултата. Виждате колко добре са очертани. Шаблонът е великолепен. Докато чакаме да изсъхнат веждите, ще нанесем хайлайтър и нанасяме само на частта, която искаме да бъде озарена. Малко на върха на носа. Тук отгоре, за да се слеят плавно. Ще комбинираме цветовете. Имаме време да сложим червило. Как ще сложим това червило? С шаблон. Поставя се на устата, както всеки един шаблон до сега, и се попълва мястото, което трябва да бъде попълнено. След като сме застопорили що годе устата, започваме да очертаваме с нолив. Както виждате, се получава много естествено. Добавяме малко червило. Моето любимо червило е ето това. След като поставим червилото, поставяме и матов гланц за устни. Бъдете внимателни с поставянето на червило и не излизайте особено много от контура си, защото
не става чак толкова естествено, колкото в момента. Виждате? Прилича малко на Барби. Мога в момента да усетя, че веждите ми напълно изсъхнаха и мога да отлепя... Фак. Мисля, че сме напълно готови. След като приключим с нанасянето на гримът, който не беше никак много, виждате колко почти нямам нищо на лицето си, завършвам обикновено с фиксиращ спрей. Може би преди малко го видяхте. Ще повърда. Това е с най-ракия, виж. Ето по този начин можете спокойно да се снимате за Instagram, да излезете до магазина, да си направите TikTok и да станете известна. Или... просто да се стоите вкъщи и да се забавлявате. Благодаря на тези, които останаха до края. Сигурна съм, че не ви е било лесно. Харесайте това видео, абонирайте се за канала ми и бъдете сигурни, че сте го споделили в социалните мрежи. Покажете на какво е способна Мими Ейо. Не съм особено горда с това. Чао!